Ето го и първият ден от предизвикателството. Здравейте! Малко ми е странно още да навляза в ритъм. Първо искам да ви кажа честа нова година. Да сте най-много здрави. Живите, то там вече малко по малко всичко ще се нареди. И като цяло днеска темата според мен е да тръгнем по-силно новата година. Тоест, за мен много е важно това, което отключи 31 или по-скоро 29 аз се събудих декември за това предизвикателство, което е, нали, публичното говорене и това аз да изляза от моята зона на комфорт, защото това е важно за мен. Второто, което искам да кажа е да почнем по-силно новата година. Бъдете по-осъзнати, бъдете по-добри, бъдете по-полезни на хората около вас, защото това е нашето обкръжение и това сме ние. Благодаря ви.